I know, I'm so spoiled. It is you. Hang on a sec. Excuse me. Hi. Where's my chips? They're on your plate. No, they're not. Where? There they are. The bigger, fuller, bouncier, double-breasted burger from Nando's. Изчакай само малко. Извинявай. Къде са ми картофите? В чинията ви? Не са. Седни гърди напред. Винаги е по-добре. Нов бюст и устни. Включи се в конкурса със съдействието на доктор Георгиев и на кафе. Изпрати SMS нова на номер 1998. Спечели нов бюст.